Здравейте, скъпи приятели! С вас е Дими от Академия Красив и щастлив живот. Темата на днешният лайф е колелото на живота или така нареченото колело на баланса. За да се чувстваме щастливи, е важно да установим баланс във всички сфери от нашия живот. За целта си направете една таблица или си начертайте една окръжност и я разделете на 6 равни части. Здравейте на всички! Аз за себе си съм си избрала 6 области: здраве и външен вид, семейство и любов, духовност и саморазвитие, приятели и хоби, пари и материални блага, творчество и работа. Здравейте на всички! Тези 6 области съм избрала аз. Вие може да си изберете 6-8 области. Всичко това, което е важно за вас като области от вашия живот, си го запишете. Може и само 3 области да си запишете. Примерно здраве, пари и любов. След като си запишете всички тези области от вашия живот, си направете оценка доколко щастливи се чувствате вие във всяка една област от вашия живот. От 1 до 10 се оценете. Оценете се и каква енергия отдавате на всяка една област. Оценявате се от 1 до 10, като 10 е чувствам се много щастлива, много добре, а единицата е чувствам се много зле, не се чувствам щастлива в тази област. И какво може да направите? Важно е да предприемете стъпки и действия, за да подобрите тази област. Ако е под 5, това не е добре и е важно да работите в тази област, за да подобрите състоянието, за да се чувствате по-щастливи, по-уверени и да водите един балансиран живот. От 5 до 10, ако искате да увеличите, си правите стъпки и цели, които предприемате действия. Много е важно действията, защото ако не действаме, няма как да имаме резултати. Това е от изключителна важност. Когато идеализираме дадена област, а пренебрегваме всички останали области от колелото на живота, тогава това се явява наша проблемна зона. И да се чувстваме щастливи, е важно да направим баланс във всички сфери от нашия живот. Пожелавам ви един балансиран ден, изпълнен с много положителни емоции. Споделете този лайф да достигне до повече хора и повече хора да водят един балансиран начин на живот.